Сега ще ти покажа как можеш да генерираш снимка с нанобанана, без цензура и без воден знак, и то напълно безплатно. Отваряш arena.ai, от горното меню избираш Direct, избираш Image и си избираш модела, в нашия случай Gemini 3.pro, добавяме снимката, която ще редактираме и си въвеждаме промпта. Аз и Лео Меси сме във VIP ложата на Интер Майами и гледаме матч. Запази лицето ми същото, без да го променяш. Камерата ни снима фронтално, като погледите ни са към терена. И пускаме нашия промпт. След около минутка имаме готова снимка и мисля, че се получи супер. Като снимката няма и воден знак, с 2К резолюция може да се ползва за каквото си поискате. Ето ви един бърз хак, как да генерирате снимки без ограничения и то напълно безплатно. Ако информацията ти беше полезна, харесай това видео и ме последвай за още такива видеа.